гости! Добре дошли на всички на нашето тържество История с продължение. На празника добре дошли, да са щастливи всичките ни. Артисти нещо са децата, да идем всички в гората. Публика добра бъдете, аплодисменти не пестете. Гага, заведението предлагаме бърза храна. Чуйте новината, фастфуд имаме в гората. И в летен пек и зимен штуф ще едете фастфуд, а хитрата лисана продавачка в него стана. На децата ви малки ще продам вредни храни за лагалки. Пици, бургери си мете, торти, пасти си купете. Дръзки, шоколад и сладолет, сокчета, цветен лед, курасани, чипс, кубеди, вафли, безброй солети. Зеленчуци, който не яде. Как я смята тази лиса? Мама зайка ще се слиса. Зеленчуците аз обичам, но едината на баба Гина ще изтичам. Мили, зайко, не крути, лошо куте там стои. Сляю се наите и хот-дог най-обича. Аз хот-дог ще купя, с него шарап ще подкупя. Дядо, баба, внуче, липсва... Джав, кой къде че ме няма? Аз пазя градината горяма. Я, какво е това? Лотокса си текал срок, консерванти, овкусители, отцветители, вредни са за всички потребители. Бабо, стигаш ли? Стани са, ние не сме поляни. Прав си, дядо, ще копаеш, ще прави главината. Грижи, иска си градината. Бабо, дядо, бабка мила руска. Иска зеленчуци да се спруска. Уморих се, дядо, вече се древе. Пак да училище става време. Юшки, домати,
Една зеленчукова градина, нощно време в полещина. В гъстата леха зеленчуците започнаха къвга. Господин Домат, прибери си местата. Всички трябва да се стоим по местата. И тогава започна къвгата една чушка и на стъклото се залюшка. Я мъчици, чушка лотила, на къвга съм те била, сега ще е малка ръката. Майче, чушката е права. И всички ни тук ще задушиш. Госпожа краставица, ти да мълчиш. Не виждате ли, че твоите ластуни да плъзнали наред като хуни? Господин Домат, ако за ластуни става въпрос, обърни се към твоята съседка Тиква. Къде е ластума си, тя не натиква? И Тиквата също не издържа. Слушай да ти кажа аз, госпожа, скоро с нас няма да водиш спор, защото ще станеш красива. А пък за теб Тиквеник ще опекат. И сладко, сладко ще го изедат. Оставете ми шушуките да шпят, защото трябва да порасна. Съветне ще му фасула, смятаме те за кръгла нула. Аз не съм никаква нула. Аз съм български отнак. Помбалчирам всеки враг. По градовете и в селата от теб ще правят салата. И викаше чушката на домата. А на тебе краставица снова се удараде на такова. А от теб чушко ще направят тушия. Оле, голяма разправя. И тогава се обади една роза, която разсяла край Магдалоза. Слушайте, нека всеки да знае, хубаво чтъкно това е, че всеки от вас на нещо ще стане, че всеки от вас много желан е от този, който с ръка грежелива, всеки ден идва да ви полива. Той знае, че вие сте витаминозни. Хайде да се добрим и да станем по-сериозни. Баба-зявките даже лукат, лични плодове, кутни се, всеки искане хрустне. Това сме ние плодовете, не чакайте, а не вземете, за да сте здрави и честити, ясен само измици. Куши ябълки и дини, пълно с витамини. Над децата не обичат, затова за здраве чичат.
Водят истински войни, родени се наричат и обичат децата. Който плодове яде, здрав и силен се расте. Който нас добре познава. Който нас добре познава, няма да се разболява. Който не обича. Който не обича, здрав и бодър тича. Чушките доматите. Ябълките и салатите. Ябълките и салатите. И в овощните градини. Ние сме чудни витамини. Айде, подлъжни се. Всякой день, вкусный
роза пред него да заема важна поза. Не ме прекъсвай, красавице, слово в очите ти наричаш и всички ще видите. Види тай, коя поспри, точно ясно обясни какво словото означава и дали се съслузава. Английски израз е това и означава бавна храна. Тя ще идва не от Америка, не от Китай, а от българската ни земя рай. И каква е идеята тук? Позволете ми да кажа своето мнение. Всички в гората до сега здрави, стройни бяха. И сега те затлъстяха и се разголяха. Аз напускам това заведение. Гага, фастфуд фалира, всеки здравословното избира. За да останете винаги във форма и да не се разболявате, всеки трябва да се храни правилно, да вчете плодовете и зеленчуците. Momčeta, pravi momčeta, pravi silni
От зеле краставици лук, от всеки пресен зеленчук, става бързави и здрави, с характери корави. Още сутринна ракушка, вкусни ябълки на хрушка, пълножана, хляб и ядки, топло бляко се пени. На обяд голяма купа зеленчуци да лежи, всички чипсове и вафли на страна ти остави. Сока пресен дава сил, за да ни богат. Лека винаги го има, закуска и обяд. Трябва да ядем повече плодове, птиче месо и зеленчуци. Само ще променим диетата и веднага ще станем по-здрави. Нека самата носи да яде и гответе я шубо, за да ще здрави от цената, за да станете по-красиви и по-млади. На деня на традиционното шанене всички заедно ще кажем Богом на всички бъди храни, гаджани напитки, няма капка смисъл от тях. Нека храната да бъде полезна и да носи здраве на хората, да придобиете сила и да не се предадете на болести.
деца, разбрахме как трябва да се храним здравословно и за това получавате по една здравословна награда. Le monde des fruitis est bien sympathique. C'est nous les délicieux fruits, les végétaux tellement exquis. Les volcans nous abritent, nous sommes tous amis. C'est nous les gentils fruitis, toujours on s'amuse et on rit. Nous sommes blancs et nous sommes verts, nous sommes noirs et jaunes. Nous sommes différents, oh oui, mais nous sommes toujours unis. Nous sommes blancs et nous sommes verts, nous sommes noirs et jaunes. Nous sommes différents, oh oui, mais nous sommes toujours unis. Suis toujours Pâques, qui ne quitte jamais Pinchon. Ce sont les fruitis savants, des végétaux bien séduisants. Pumba est avec eux, elle les aide de son mieux. Vive les fruitis délicieux, les végétaux tellement astucieux.